накрая стигнахме 10 000 хора. 10 000 subscribers, 10 000 subscribers в България. Канал на български, ниша в нишата, риболов, в спининг риболов, най-малката ниша в България в риболов. Просто не е за вярване, просто не е за вярване как стигнахме толкова много абонати и как станахме толкова много твичери. Най-голямото рибарско общество в България. Twitch Fishing Baby. Искам да благодаря на абсолютно всички, които са гледали дори един мой клип, тези на които са гледали всичките ми клипове. Наистина това за мен е голямо признание и супер много се кефа, че стигнахме тази огромна цифра. Просто невероятно, наистина съм супер изненадан, че изобщо постигнахме това нещо. Аз като имах 600 абоната, мислях да кажа, че ако стигнем 10 000, защото ми струваше напълно невъзможно, че ще си татуирам логото на Twitch Fishing някъде, но не го направих. Тогава си мислих дори, че 1000 абоната няма да може да направим. Ми се струваха невъзможни с темпото, с което растях. И точно за една година ние вече сме 10 000. 10 000 човека. 10 000 рибаря, 10 000 човека, които се кефят на риболова. Супер много се радвам, че се развиваме заедно и продължаваме да го правим. Учим се един от друг и се стараем да бъдем по-добри в хобито си. Наистина, просто няма как... Не мога, наистина нямам думи да повярвам как направихме 10 000 човека. Първо искам да благодаря на всички, които гледат моите видеа, без значение дали са гледали едно или 100 от видеата ми. На всички, които ми помагат, не се заблуждавайте, това няма как човек да постигне всичко сам, ако близките хора до него не го подкрепят. Това са приятелите, моите приятели, които участват в видеата, да не ги изброявам по имена, че ще забравя някой. И моето семейство, което ме подкрепя. Видеата изискват супер много време за обработка, за снимане. Това е време, което аз взимам или от времето за семейството си, или от времето, на което съм по работа. Съм да благодаря и на новата фирма, в която почнах работа, на Софтадор, която ми дава и ме подкрепя в моето развитие, която ми дава възможност да се развивам дори и по време на работа, да правя повече видеа за вас, да ходя по-често за риба. Това наистина също е от голямо значение, защото изисква страшно много време и усилие, за да може да гледате вие видеата. Това на мен ми коства супер много време, но като видя пуснато видео, като видя положителни коментари, дори и не толкова положителни, и негативната критика също се кефя, това като го видя, мен ми доставя супер голямо удоволствие и преживявам този излет отново и отново с вас. И това е едно страшно, изпитвам страшно удовлетворение от цялото това нещо. Може би нещата наистина се получават, защото когато правиш нещо и го искаш силно, ти бачкаш в тази насока и така се получават нещата. Мисля, няма нещо, което да ти се получи е така, защото те кефи, всичко е яко усилие и труд. Окей, това беше емоционалната реч. Сега пристъпим. Следващия огромен giveaway ще е на 25 000 абоната. За тогава ще ви измисля нещо още по-голямо. До тогава знаете, че всеки месец има награди. Търсите тайния код, намирате тайния код. Пишете отдолу в коментарите. Хубаво е да напишете нещо в коментара, освен тайния код, примерно тайния код Twitch Fishing. И хубаво да драснете нещо и за самото видео или просто да напишете нещо друго. Ако трябва да е тайния код, примерно хаштаг Twitch Fishing и отдолу ЕСЕ. Не затъпляйте хора, пишете нещо, освен кода напишете и нещо друго, нещо за колегите, нещо за това риба сте хванали, какво искате да гледате, не само първосигнално копипейст, това не е окей. Ставаме за смях генерално по телевизията. За 10 000, както ви обещах, това е въдицата. Не искате камера, искате въдица. Ще вземем някаква въдица тогава за giveaway. Това by the way, аз съм го правил. Избираме въдица за 10 000 лева, не лева, а 10 000 абоната. За... съм тук при Аделин да ни препоръча някоя хубава въдица за старт, така че да е горе-долу да става, да е универсална и да е подходяща за както за начинаещите, така и за по-напреднали, че да може
този, който е спечели, да и се радва възможно най-много. Ей, тук изнамерихме въдица за giveaway-а. Ей, ана. Уин, Аналин, какво ще ни кажеш за тази въдица? Това е една много хубава въдица, универсална, може се ползва с общо взето. Някъде може до 3-4 грама, до към 20 грама, 21 ни дават. Навярно поне до към 16-18 грама сигурно ще работи добре. Фуджи макародържачи, Фуджи... Всичко Фуджи! Всичко е номер едно. Като за дядо Коледа. Даже сигурно дядо Коледа го изне. Наистина много добра въдица. Спонсорирана от Fishing Zone, защото тогава от YouTube не можа да си взема кинтите. Една въдица, която е подходяща за старт. С Fuji подачи, абсолютно всичко, което да ви достави удоволствие от риболова. Долу ще оставя линк към въдицата, да видите точно какви са и параметрите и да може да я разгледате обстойно. Някой от вас сега ще я спечели. Първо ще изтеглим печеливши от кода от миналите игри, от изминалия месец, той ще спечели. Е, сега ще ви покажа какво само секунда да го взема. Ето какво ще спечелите от кода. Това е воблер на Юзури, дълбоко газиш, до сега такъв не сме раздавали. Сменил съм му куките, куките са на Owner. Малко по-тънки са, понеже гази по-надълбоко. Идеята е като да може да ги изправите по-лесно, ако се закачат в закачка. Иначе са доста здрави и остри куки. Ето, виждате, някой от вас ще спечели този воблер на Юзури. Между другото, освен воблера на Юзури, ще му изпратя и стикер с штук. За подарък, ето го стикера. Виждате, това е мега як дизайн. До сега този дизайн, след дизайна с черепа, това ми е любимият нов дизайн с штук. Поръчал съм на една аниматорка да ми направи още един як дизайн с штука. Очаквам го съвсем скоро, но печеливши от кода ще спечели и този стикер. За стикерите доста хора ме питат. Долу ще оставя линк има линк към Facebook страницата, там поствам всичкия мърч. Там може да видите метри, свитчери, тениски, абсолютно всичко. Съвсем скоро ще има и сайт, въпрос на 2-3 седмици. Сайта ще бъде нещо, наистина пак ще разцепи и ще бъде най-якия рибарски сайт. И най-добре изглеждащия, разбира се. И аз нямам търпение да го пусна и да го видите. Почти съм го завършил. Сега да изтеглим някой от тайния код. Първо да намерим видеото. Видеото, което ще изберем, е риболов на штука през зимата. Тайния код е Black Squad, който беше на шапката. Няколко вече, освен хаштаг chill, свикнахте на този код на шапката, така че през новата година кодовете ще са още доста по-скрити. При всяко съмнение за код го пишете долу в коментарите, но пак ви казвам, не пишете само хаштаг Edisi Fossi, хубаво е да напишете нещо друго. Примерно есе. Зареждаме коментарите, които са от видеото помощ и лов на штука. Наистина доста емоционално реагирах на тази штука. Не бях хващал штука от супер много време. Заради тези мразовити неща, заради това мразовито време и наистина реагирах доста емоционално. Имам такъв клип, помежду другото, от преди 10 години, когато хванахме една штука 3 кг на Дунава. И реакцията беше същата, тогава участваше и брат ми, обещавам ви да го потърся и да го изровя и да го включа в някое видео и там ще се скъсате от смях, наистина е невероятно. Та дали преди 20 години, а пък преди 20 години, даже преди повече от 20 години, като бяхме в четвърти клас с моя приятел Злати, хванахме около килограм и половина, два, тогава ни се виждаше доста дълга, защото беше на половината на нас. И хванахме штука на Twister. Е, тогава беше доста емоционално. Всичките рибари почнаха да мятат някакви силикони. Тогава единствената примамка, където имахме, беше G-Glove с Twister-чета, тези силикони с опашката.
И наистина беше уникално събитие. Всичките ни завидяха как някакви две лапета хващат огромна штука. Та, и при 25 години реагирам така и все още реагирам така. Затова ми е любимо това хоби и ми доставя удоволствие. Зареждаме коментарите. Хаштаг Black Squad. Да видим кой... Избираме някой. Ето, първи. Супер, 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 супер. Първия просто е написал хаштаг Black Squad. Еволата. Че имаше доста малко познали коментара, вече не го слагам толкова очевидно кода. И доста по-малко хора го познават. И тепърва ще започвам да го скрия все повече и повече, за да е по-интересно. Печелившият, който си видя името, нека се свържи с мен по Facebook. Долу в описанието има линк към моя Facebook. Нека се свържи с мен и да му дам наградата. Помежду другото, гледайте клиповете внимателно и се свързайте възможно най-бързо с мен, защото има някакви такива недоброжелатели, които се опитват да вземат наградата, въпреки че не са я спечелили те. Сега ще ви разкажа един доста интересен случай. Тук си имам една папка за идиотщини, в която събирам супер дебилни неща. Само секунда, измама, да ви прочита просто за какво става въпрос. В едно предишно видео от кода беше спечелил абонат на име Rocket Tron. Момчето следи редовно клиповете и ми писа веднага, като видя, че е победител. Показа ми на канал, показа името на канала си, показа Facebook, показа как, дори как, нали, как е логнат в своя собствен канал. И аз му изпратих награда, дори без да го карам. След 4 часа по-късно какво получавам? Сега това на латиница, аз ще ви покажа и на скриншот. Естествено, момчето, което се опита да излъжи, е с кученце на профилната снимка. Тия са ми любими. Rocket Tron е брат ми. Той има само YouTube акаунт. Няма Facebook, защото баща ми казва, че е малък. Той е на 7 години. Миналия път аз, сега брат ми. Килна се, че бърата ми. Значи той, аз веднъж съм отдал награда на този, пак може да ме излудил, но тогава просто победителя не е видял, че е спечелил и аз съм му е дал на него. Уоу, и той има една малка въдица и той мята с въжами, като отидем на риболов, сега я има, сега че же има нова примамка. Значи, ето. Брат ми е хванал три квостура, давам тела на брат ми. Мерси много, мерси, радвам се, че пецелис воблера. Брат ми е направил грешка. Няма ли да даваш воблера? А, въпросително, аз естествено не отговарям. Той има Samsung Galaxy J3 2016. Е, айди! След което аз му отговарям на пича, че не е добре така да лъжи, че печелившият е друг. И той, добре, айде, извинявай. И почва да пита за някакви рибарски неща. Значи, представете си, тоя малък мошенник, какъв телефонен измамник ще стане, като навърши на 16 години, защото сега лъжи толкова изкусно. Брат ми, баща ми, така че пишете ми за наградите и ще трябва да искам поне някакво удостоверение, че сте вие, защото иначе положението стана напечено. Така, изтеглихме вече наградата, която е за тайния код. Сега да изтеглим за въдицата, това, което е най-важното и което чакате абсолютно всички. Кой ще е големия победител и кой ще спечели пръчката. Взимаме линка, тук мисля, че бяха на някакви брутални коментари. Да, 1100 коментара, това е най-коментирания клип до сега. И сега да видим кой ще спечели въдицата, пичове. Видим кой е късметлията, удряме. И почва да се джурка. Цък, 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 216, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, дуп. 1171 уникални коментари. И сега дойде на момента наистина. Чакай да видим, много важно дали записваме в момента.
Мисля, че да, записваме и избираме победител. Победител е ASD-DSA. Fishing Zone, успех на всички, весели празници. Елата, пиши ми, за да вземеш въдицата, да се разберем, и ти печелиш стикер. За тебе ще има ето такъв стикер. Допълнително с въдицата, пожелавам ти много риби с тази пръчка. Успех на всичките в следващите видеа и в следващите тайни кодове. Има и други игри, за които ще ви спомена след малко. Но това е Еволата, ESD, спечели си въдицата. От 1000 човека, това си е чист късмет. Отиди да пуснеш и тото, пожелавам ти и там успех да удариш шестицата. Еволата, пич, свържи се с мен. Другото, ще изтеглим, освен въдицата, понеже да не са само двама наградените, ще изтеглим трети човек, който трети човек ще спечели метър. Какво ще спечели третия? Третия ще спечели метър на Twitch Fishing. Ето виждате пастъровия метър. Който пастъров метър ще му даде участие, ще му даде право на участие за още една награда, която е ако хванете някаква пастърва, която стигне, която от пашката и стигне до ето тази купичка, вие мигновено печелите един от 4 воблера по избор. Ще видите във Facebook страницата, пак ви казвам, има линк долу, там ще видите кои са 4-те воблера, които може да спечелите. И ще видите как може да си закупите този метър. Към този метър на пича ще има още един метър. Е фейк метър на този. Реално метърчето тук, като го измерите, няма и 25 см. Дори е хванете пастърва 15 см, тя ще изглежда, че все едно е 50 см на снимката. Правили сме си това, веднъж Аделин снима една 25-ца, но това изглеждаше като 80 см, качи снимка на Самоков на баражите и настана хаос и паника в една Facebook група. Разликата с фейк метъра е, че тук няма купа за печелившите, има логото на YouTube. Освен големия метър и малкия метър, печелившия ще спечели и ето този стикер. Да видим колко сметлията. Теглиме трети човек. Избираме един. Диан Цветков, Fishing Zone, късмет. Ела, Диане, ти печелиш рибарските метри, обади се, свържи се с мен и ще ти ги изпрати по акон. Питате ме за чия сметка, пращам всичко за моя сметка, иначе няма да е подарък естествено. Това е, много се радвам, че бяхте с мен през този клип и останахте до края, че успяхме заедно да дигнем нашето мини общество до видим, те първа ще растем и ще ставаме все повече и повече. За тези от вас, които не сте се абонирали, те знаете, натиснете subscribe бутона, ударете камбаната и ще се видим отново на 25 000 абоната с още, по-голям giveaway. Пишете отдолу какво искате за 25 000 абоната, да видим дали ще мога да го направя възможно. Чао от мен за сега и до скоро!